Здравейте, не знам дали някога сте си чудили дали християните можем да празнуваме Свети Валентин. Каква е истинската история зад него, каква е митологията, която се крие зад него и какво всъщност се опита да прикрие Римо-католическата църква зад празникът Свети Валентин. И дали всъщност това е празникът на любовта или всъщност е празникът на похотта. Днес ще се зададем някои интересни въпроси. Какво всъщност е било преди Свети Валентин? Какво е Луперкалия? Какво символизира Афродита? Какво символизира нейният така наречен син, който е Ерос или Купидон? Но преди да започнем за историята на празника, откъде произхожда той и каква е идеята за Свети Валентин и каква цел се прави, нека си говорим за бизнес. Свети Валентин е един огромен бизнес. Така набиван и така вменяван, защото е един мотор за правене на пари. И четем. Естествено използвам чат GPT за информация. Така, американците харчат около 2,3 милиарда долара за цветя, за празник. Розите са най-популярният избор, като се продават приблизително 250 милиона рози всяка година около 14 февруари. Вторият най-популярен избор е шоколадът. Разходите за шоколад надхвърлят 1 милиард долара. Около 58 милиона килограма шоколадови бомбони се продават за празника. В този период се купуват над 36 милиона сърцевидни кутии с шоколад. Картичките също са един от най-популярните подаръци. На Свети Валентин се изпращат приблизително 145 милиона картички само в САЩ. Разходите за поздравителни картички се оценяват на около 1 милиард долара. След Коледа, Свети Валентин е вторият най-популярен празник за изпращане на картички. И това е статистика само в САЩ. И след като разбрахме, че това е един супер гениален бизнес за правене на пари от така суеверните хора, които вярват на тази уникална пропаганда, че този празник е празник на любовта, нека да видим всъщност откъде идва неговия корен. Така, естествено, на какво да се облегна? На интернет. Препоръчвам ви и на вас. Ако не вярвате на мене, не вярвате на информацията, препоръчвам ви да бъдете скептични, да се съмнявате, да си задавате въпроси и да търсите истината. Така, дата и произход на празника. Празнува се на 15 февруари в Древен Рим. Посветен на Луперк, бог на плодородието, както и на други богове и богини, свързани с плодородието и природата. Естествено, аз направих малко анализ и разбрах, че този бог идеално отговаря на еквивалента на бог Пан, който е бог на плодородието, бог на природата, но и също и бог на похотта. Ти да видиш. Ще качим снимка с бог Пан. Така, ритуали и действия. Жертвоприношение. Естествено, какво е езичество без жертвоприношение? На животни. Но това го има, нали, и в юдаизъма. Но чете надолу. Извършване на жертвоприношения на кози и кучета, от които се използва кожата за изработване на ленти. И така, какво представляват тези ленти? Тези ленти представляват кожи, които са в формата на бичове или ремъци. Какво са правили с тези ремъци? Естествено, те са ги използвали за бичуване на млади жени. Младите жени са заставали на центъра, а мъжете са слагали кожата още с кръвта отгоре на себе си, докато все още кожата е кървава, тичали са голи по площада и са удряли жените с тези ремъци като форма на къмшик. И какво са правили? Смятали се, че това е за здраве и плодородие. И след един такъв откачен празник, естествено за Римската империя, всичко завършва с аморалност, с оргии и така нататък. Вие сами може да си направите извод. И тук идва интересния въпрос. Какво е общото между Луперкалия и Свети Валентин? Много простичко. Празникът Свети Валентин е създаден
като християнски еквивалент на Луперкалия, само че премахваме идолопоклонството. Така, през 494 година папа Глесий I официално прекратява Луперкалия, като го заменя с Свети Валентин. Какво виждаме тук? Празникът е интегриран, като биват премахнати някои основни неща. Идолопоклонството, жертвоприношенията, диващината, и празника бива интегриран като празник на любовта. Но това не го променя. Това не променя корените му и това, което носи като съдържание и като дух вътре в себе си. Много интересен Купидон. И какво символизира той? Да, Купидон. Това е един образ, който много често виждаме на картички, виждаме на статуетки, и той е като едно малко сладко херовимче, което пърха наляво и надясно, имайки лък и стрели. Много интересно, че сърчицата, които си подаряваме, имат точно формата на острието, което е на стрелата, на лъкът на Купидон. Интересно е, че той се цели право в сърцата на хората. И Купидон отговаря за страстта, пожелаването и похотта на човек. А той е син на Афродита, богинята на похотта и на страстта. И е много интересно как тя асоциира себе си с цветето, което се подарява най-често на Свети Валентин – розата. Така каква е моята мисъл? Моята мисъл е, че този празник няма нищо общо с любовта, която ние християните наричаме агапи любов. Тази любов, която светът пропагандира и празникът ни предлага, е чисто и просто животинска страст. Това, което апелирам, е християните да можем да се оттеглим от тези празници. Да можем да отделим себе си, да бъдем отделени, да бъдем чисти, да бъдем святи, да не се замесваме с делата на този свят. Според мен най-висшата любов е божествената. И ако трябва да празнуваме Денят на любовта, Денят на любовта е когато Исус умря за нас. И е много силно подчертана в Йоан 3,16. Там, където казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един от нас, за да има вечен живот. Ако трябва да празнуваме Денят на любовта, то това е възкресението на нашия Господ Исус Христос, Неговата смърт, Неговото раждане. Това е Денят на любовта. Бог, който е дошъл, живял, умрял и възкръснал за теб. Денят на любовта е точно това, а не денят на похотта. И естествено не можем да минем без стих от Библията. Първо послание на Йоан, 2 глава, от 15 до 17 стих четем. Не обичайте света, нито нещата, които са в света. Ако някой обича света, любовта към Отца не е в него, защото всичко, което е в света, похотта на плътта, похотта на очите и гордостта на живота, не е от Отца, а е от света. И светът преминава, както и похотта му, но който върши волята на Бога, пребивава вечно.